пичвата бяха болни. Брат, един ултимейт на Бангрор. После едновременно ултимейт на Крипто и на Реверан, докато ни пушват. И после един ултимейт на Бангрор. После аз си пуснах джъмпа да се махам. Обаче не знам що ми махна шилда и умрях. Брат, не мога. Разбираш ли? А, то лонгбол е в кер пакича. На кой ме пуха? Кой го играе това, бе, брат? Аз пак ще играя, тази нещо ми се доиграва. Еми, аз се знам кой да играе. Тя не е чемпион, въпросът е, че... Follow me, бате. Бе, Маори? Да. На тази, на Аш, какъв е пасива? На дедбоксовете да можеш да скамваш с едно нощче и гледаш къде са енемитата, които... Мисля, гледаш къде са хората, които убиха човека, дето е пред теб. Разбрали? А? Да, бе, да. Добре. Аре, it's time, бате. Да, an intelligent fighter, ти трябва си бавно развиваш да скачаш там. Този е ревенант на бразът. Ани, да, е сега ще скочиш там. Абе, колко хора лафат, бе? Аз чувам Bloodhound, някаква Watson, аз самия говорех. На мен е лонгбол. Нали беше в керапахиджа? Не бе, това е G7 скал. Ааа. Е къв лонгбол бе? Долан печ, кой го играе? Аре ще го взема. На мен е лонгбол, а не за те. Ай брат, ти знаеш, аз мога стаквам повече куршуми. Ето тук R99, по-скоро G7 скал. Ето тук е един Peacekeeper от eBay. Брат, всъщност реално осъзнаваш ли, че... Брат, кога са имали време да се убият, че те вече се ребутват? Ти нормален ли? Те се ребутват всъщност на тука долу, ля? Не, е там. Бате, не знам, но ма е там. Брат, там си ебат майката. Е, сам... Е, сега е момента да намеря един Peacekeeper. Абе, ти нали знаеш, че такова? Ти нали знаеш, че аз май за мога да държа повече куршуми? Ами, не знам. Крак двама? Къде, бе? Оста, там, бе, бате! Не знам, най им 30 гранати, бат. Аз ги ме етах на гъс. Това ми раш от кия. Е, тука. Дига, на едно са и двамата. Тука и тримата са крак. Давид, можеш ли? Ще да успеш. Ще да успеш. Не, не ревайвай, не ревайвай, не ревайвай. Отгоре. Брат, значи ще да спе да ме ревайвай, не бе, брат. Баси майк. Брат, какво се случва тука, бе? Бате, тука се едно се е в последната зона 300 има на чемпионшипа. Даже в този случай няма толкова много хора. Трапа, бате.
пускай го, пускай го, пускай го! Чакай! Ето! Бате, аз умрях, за да ви го пусна, бе! Ревайвай, ревайвай, ревайвай! Можеш! Не можеш! Наше ще умре. Ела, ревайвай, ревайвай! Няма никой, няма никой, няма никой. Освен ти има дето и пара. Бате, че умре ви той тук. Постовите, постовите, постовите! Не, аз отивам да лутвам, бате. Охо! Да давайте всичко, защото си е бал майката. Да, бате! О, шит! Бате, аз съм на едно. Моля те, идват от зиплайна, пази, моля те. От кой зиплайн? От кой зиплайн, брат? От кой зиплайн ще дойдам? От тук ли? Не, брат, от... той е там. Наше се бие. Ми помагай. Или шилдвай, да я знам. Дед. Има още хора, обаче. Един крак, ама ме пушват. Да! Брат, ляко има още хора, ще съм убия! Абе, вие сериозни ли сте, бе, брат? Йоцка! Да, брат, то ме снайп, още един тим от там! Не знам какво му направя. Братле, ти нормален ли си, бе? Брат, стрелят ни от голямата сграда, ти разбираш къде е това? Ти разбираш, че това няма как да стане, бе, брат. Пази, пази, пази. Пази, бе, брат. Ревайвал. Крак. 27. Беги се тука, беги се тука, беги се тука. На къде, брат? От къде я знам, бе, пич? Ти знаеш, че са 4 ма. Брат? Какво се случва? Аре, късмет да ме намера тука. Късмет да дойдеш, ей. Махай се, бе! Не те искаме! Умирай! Следващия! Аре, бе, бълък! Нали си много отворен, бе? Аре и то! Топа! Ти ли ще ми играеш спидскипер, бе? Топа ще ми играеш... Не, бе, майка ти, дева! Шиба я октейн, бате, ледон!